Здравейте! След много мъка, ръчен труд, решихме да купим трактор, да си облегчим труда в нашата малка ферма. Трактор е с челен товарач, нов внос от фирма Джу Маркет в Силистра от господин Несторов. Току-що го докарах с нашето камионче. Днес е 15.05.2026 година. Трактора струва 8000 евро и го взехме на изплащане през банка. Ще го плащаме 4 години при лихва малко над 6% на година. Но без техника не може. Дано да се окаже сполучлива покупка, защото ремонтите на тези машини са скъпи. А и нямаме време да се занимаваме с ремонти. С помощта на тази кофа се чистят обори, пренасят се инертни материали, може да се повдигнеш на високо, да свършиш някаква работа. Доста неща може да се свършат. А с помощта на фрезата се фрезоват. Разрохват се земята и се засаждат зеленчуци. Другото, което може към този трактор да се сложи: косачка, балирачка, ремарке, много неща. Има дребни забележки, но това е все пак стока втора употреба. Нямаме възможност за нова. И от мен да знаете, новите трактори, багери, всякаква чисто нова техника, скъпа, хубава и удобна, съвременна, отива при едрите земевладелци или богатите, на които не са си изкарали парите с труд, не са плащали лихви, просто ползват програми. Купуват техника, купуват много производителна техника и така ликвидират работни места. Един фермер, който стопанисва между 20 и 40 хиляди декара земя, я обработва с шепа хора. 5-6 човека максимум. Вместо с по-малки машини да работят повече хора, да има повече заплати и повече домакинства се хранят. А такива като нас, както виждате, камиона ни е стар, трактора ни е стар, всичко ни е старо, но е истинско. Не сме откраднали нищо, не сме взели от субсидия от никъде. Ще го плащаме. Банката ще си пълни гущата. Но какво да правим? Това са времената на евролиберализма, демокрацията, където този, който прави нещо, взима най-малко. А по веригата все по-нагоре никой нищо не прави и взима все повече и повече. Дано някой ден това да се промени. Да дойде чужда сила и да разбие всички тези схеми. Защото парите на държавата отиват не там, където наистина има нужда. Нищо не пречи на тази държава да спонсорира такива дребосъци като нас и когато в едно село има 10 такива, а не на 10 села един голям, тогава вече нещата ще си дойдат на място. Но това е друга тема, която някой път ще коментираме. За сега това е. Ето го трактора Mitsubishi, 33 коня, стар дизайн, с стъклени фарчета, истинско, масивно желязо, масивна изработка. Вече всичко се прави бюджетно. Няма нищо общо с китайските трактори, въпреки че са нови. Ето вижте, това е на 20 години. Няма ръжда, няма нищо. Как е обработва метала, как са нещата. И така. Отзиви специално за този трактор в последствие, когато го запаля и го раздвижа. До скоро!